Здравейте на всички! Не знам дали се обръщам към ученици или към учители, но за тези от вас, които не ме познават, казвам се Валери Дончев и съм горд възпитаник на 4-та езикова гимназия, а именно на първата в историята на гимназията паралелка с френски и португалски език. Към днешна дата продължавам обучението си в чужбина, в Милано, в Католика, за тези от вас, които са запознати с бизнес, финанси и икономика. И искам да ви кажа как доста често в ежедневието ми осъзнавам колко ми е полезно това, че съм седял, че съм слушал моята прекрасна госпожа Румяна Станева в часовете по португалски, защото наистина италианския, нямам никаква база на италиански, но имам някаква база на португалски и осъзнавам как има супер много сходни думи, сходен начин на изговаряне и това да си в чужда държава с хора, които постоянно говорят този език, който за теб е непознат, и ти да откриваш познати думи и да разбираш части от изреченията им е нещо наистина уникално и без да си давам сметка го правя, тъй като наистина това е просто нещо, което идва подсъзнателно и е благодарение на това, че съм влизал в часовете, съм слушал, съм записвал и дори да не беше това, дори да не ми беше полезен португалски език в момента, тъй като е минало само една година откакто аз съм завършил, винаги ще е полезно да знаеш един език повече от останалите. Защото португалския не е често срещан език и няма нищо лошо в това да си по-добър от останалите, в това, че знаеш нещо повече от тях. Така че наистина учете, защото е добро за еготата ви, за това да се чувствате сигурни в себе си, защото вие отивате навсякъде, знаейки, че знаете повече от останалите. Това нещо да знаеш е наистина уникално, така че продължавайте да учите португалски или ако не, поне влизайте и слушайте много какво говори госпожата, защото наистина тя предава нейното знание на вас и това никак не е безполезно. Здравейте на всички, които гледат този клип. Надявам се, че сте имали весели и светли коледни и новогодишни празници. Аз съм Борис Велков и миналата година завърших в 4-та езикова гимназия, като бях част от първия випуск, който завършва с профили френски и португалски език. В момента уча във Франция, като съм в научният факултет в университета в град Бордо. През периода ми в 4-та езикова гимназия наистина попаднах на едни страхотни преподаватели и наистина им благодаря за всичко, което са ме научили. За щастие, един от тези преподаватели беше учителката ми по португалски език. Госпожа Станева е един много отдаден човек, който много обича това, което прави. Прави го с невероятно желание и се държи по страхотен начин с своите ученици. Един друг мой преподавател в гимназията, няма да й казвам името, ако случайно не иска, но тя много често казваше: ако успея да накарам един човек от тази стая да следва и да учи в моята сфера, значи съм успяла. И мисля, че това важи и за португалски език. Разбира се, може би момичето, което се гримира цял час, или момчето, което спи в 5 от 6 часа, може би те няма да следват португалска филология или те няма да ходят да учат с нещо с португалски език, но ако един човек от стаята отиде да учи в Португалия или иска да следва португалска филология, то всичко ще си е струвало и учителя ще си е свършил работата. Последно нещо, което искам да кажа, е, че за мен езикът е едно от най-големите богатства, въпреки че живеем в много материален свят. За мен наистина езикът е едно от най-големите богатства, които човек може да има. И ще ви оставя с
тази ситуация. Ако има двама човека, единият човек кара чисто ново Ламборгини, до него кара човек Ford Fiesta, например, но може да говори 10 езика. Кой бихте казали, че е по-богатият човек? Да, това беше от мен. Надявам се, че не ви надух главата. Пожелавам ви здраве, късмет и успех през тази нова година. И да, орва! Здравейте, казвам се Явор Добрев и миналата година завърших като част от първия випуск изучавал португалски език в 4-та езикова гимназия Варна. По-настоящем съм студент в Национална музикална академия професор Панчо Владигеров в София. Извлякох много ползи от изучаването на португалски език, като добавих много песни на португалски език в репертуара си. При последното им посещение в Португалия създадох много нови контакти с студенти и певци от Португалия и по-настоящем езика ми помага в изучаването на испански и италиански език в академията, които изучавам активно в момента. Културата, която получих, португалската култура, която получих в последните години, благодарение на госпожа Станева, ми помага страшно много с разбирането на цялостната романска музикална култура. Благодарен съм, че имах възможността да изучавам един език, с който ще обогатя културата си и със сигурност ще използвам в бъдеще. Здравейте, казвам се Жасмина и съм от първия випуск завършил с паралелката френски и португалски език. Изучаването на чужди езици дава на хората една страхотна представа за културата из целия свят. И като човек, който обича да гледа всякакви филми и сериали, в повечето случаи те са чуждестранните. Научените от мен до сега езици са ми позволили да разбера различните култури много по-добре, включително и португалски. В университетът, в който уча в момента, от няколко години в програмата си за изучаване на чуждестранни езици присъства и португалския. И понеже не искам да губя знанията си, а да ги надграждам, изпратих заявление за присъединяване на курса, но заради големия интерес на останалите студенти нямаше повече места. Португалския, заедно с английския, френския и испанския, е един от най-говорните езици в света. Четвърта езикова гимназия Фредерик Жиро Кюри с паралелка френски-португалски и съм горд от факта, че съм бил част от първата такава паралелка и като цялата тази паралелка много ми помогна сега в момента ми състояние, понеже уча в Холандия, в студентския град Бреда и там има изключително много хора от Португалия и Бразилия и с тях комуникацията ми главно е на португалски, което е много добре, защото така си разработвам повече и повече португалски език и като цяло мисля, че тази паралелка е изключително важна за нашата любима гимназия четвърта, понеже отваря врати не към един, а към два езика, което е много важно, особено в моята среда, понеже аз съм с international бизнес. И като цяло тая. Казвам се Геновева и завърших първия випуск с португалски език, паралелка френски и португалски. Както единият, така и другият език изключително много допринесоха за обогатяването на моята обща култура и за разбирането на нови термини, особено в университета. Благодарение на португалският мога да разбирам отчасти и испански. Здравейте, казвам се Войслав Дюлов и бях от учениците от първия випуск, които изучаваха френски и португалски език в 4-та езикова гимназия. В момента уча в Нидерландия, Айндховен. И португалски език ми помогна преди няколко месеца да общувам по-нормално и да се разбираме повече с местните хора в Португалия, тъй като бях на почивка. И имам като за цел да посетя Бразилия, тъй като техните културни различия и традиции са много интересни за мен. И всичко това ми помогна да го разбера часовете ми по португалски език. Завърших първия випуск, който е с френски и португалски в 4-та езикова гимназия. И сега уча в Софийския университет с психология. Искам да кажа, че португалски е изключително много ме е изградил като човек, да се боря за живота си, да се боря за мечтите си, да живея живота си правилно, пълноценно и да съм здрав
както телом, така и духом. Бих учил португалски език отново, за да мога да се вкарам в културата на Португалия и евентуално да заживея там. Искам да поздравя Румяна Станева за това, че беше уникален учител и ни е помагала винаги в трудни ситуации. Тя ни отгледа и ни помогна да се изградим като хора. Обичам португалски език. Той е надежда за